Следващата рецепта е любима в къщи. Това са принцески с кайма и кашкавал, които са подходящи за закуска или за следобедна закуска или за почивните дни, кой както му харесва. Сместа е от зряла свинска и зряла телешка кайма, съотношение 60:40 или може и 50:50, пак кой както желае. Подправките в сместа са сол, черен пипер, малко магдanoz и естествено кашкавал и масло. Всичко това се обърква заедно и е хубаво да престои известно време в хладилника. Почваме да си мажем филийките. Може да си приготвите каймата от предната вечер, да поседи в хладилника и така на сутринта ви е готова за печене. Аз много често също си намазвам и филийките и си ги фолирам. Оставям си ги в хладилника и на сутринта направо слагам във фурната. Печа филийките в фурната на горно и долно загряване. Пак градусите зависят от фурната. 230, 240, нещо такова. До хубав златист загар. Не е нужно да слагате масло на филийката да я мажете, защото в самата кайма сме си сложили масло. Принцесите са готови. Само вижте колко са красиви. Перфектната закуска. Сега ще пробваме. Страхотни. Опитайте да си приготвите нещо с зряла кайма, за да видите колко е различен вкуса и колко е приятен всъщност. Няма да останете разочаровани, обещавам ви.